Важно е да се случва. Уважаеми зрители, следващата ми гостенка е завършила поп и джаз пеене и е работила с Лили Иванова. Тя е композитор и автор на текстове на Софи Маринова, Бони и много други. Какви приятелства и предателства е имала тя през годините, ще научим от самата нея. Моля аплодисменти за Вили Рей! Здравей! Заповядай! Благодаря ти! Заповядай! Слушай ли нашия разговор с Латинка и с Васко? Много интересно, много всеки интересно. Има своето разочарование в живота. Някакво предателство. Васко по-скоро е предаден от На мен ми се иска, аз говоря позитивната страна на предателството. Искам за... Има ли такава? Да, има. Тя стимулира хората, след като са предадени един път. Те могат да паднат много ниско на земята и след това амбициозно да станат и да покажат пред себе си, пред хората, че всъщност точно това предателство ги е направило по-силни. Нали, Но ако ни се случи втори път, трети път... втори път, като се случи, преди да мисли човек, че може да умре, може да намери някакъв път, някаква пътечка да спаси положението си. Можем ли да се имунизираме срещу болката след предателството? Мисля, че много бавно става. Не може така бързо да стане. Аз слушах какво говорят моите добри приятели, защото ние в гримьорната станахме приятели, а с Латинка се познаваме от вечни. Така ли? От кога? Много. Цяла вечност. Когато бяхме малки. Края на миналия век. Много отдавна беше. Но това са ние сме артисти. Ти имаш аудитория артисти. И най-интересното, така от това, което чух, представи си артистите, ние, които сме, ако няма предателство, как би съществувала Ана Каренина, например, как би съществувала Ромео и Жулиета, как Клеопатра или Чочо Сан или не знам кой. Значи, зад предателството стои наистина една креативност. След това искаш нещо да покажеш, да го покажеш, какъв е резултата, какъв е на филма, каква е фабулата, какво и така. Между другото, точно го каза нашите среди, във вашите среди, имам предвид певиците, актрисите. Няма ли повече фалши, по-трудно да се създават приятелства, защото всеки иска по някакъв начин да се изяви публични личности, искаш по-добрата роля, да направиш нещо, да прецакаш другия едва ли не, за да ти да блеснеш. Това пък не става пък във вашите среди. Това всички среди става. Не, това е част от нашия прекрасен живот. Да си слагаме динини кори. Това е нормално. Да се хързуваме, да се премятаме, да се послъгваме. Това е цветната палитра на животът ни. Въпросът е до каква степен можеш да отвориш сърцето си и да го набраздиш с тая киселина, която ти се хвърли и да кажеш баста, аз продължавам, защото аз знам, че съм прав и продължавам напред. И има око, което гледа и ще съди. Много емоционално го казваш обаче. Не съм съгласен с тебе. Не, често ти казвам. Не съм съгласен с тебе. Не се плюшвам никога, за да кажа. Тя не беше права. Сега ще обясня защо. Защото най-накрая вече трябва да сложим по турите на оградата и да станем малко по-европейци. Защото мисленето ни все още е на едно много примитивно ниво. Да, това е мисленето, това е ген български. Не може да го кажем. Не е ген, защото масите се контролират, те се водят. Ти като ги ласкаш към примитивното и те ще се примати. Когато ги издигаш в култ, когато ги нахраниш с философия, с литература, с култура, тези хора почват по-философски да мислят и да виждат нещата. Васко, не мислиш ли, че е малко трудно масите, то никога не се е случило това, да се нахранят с култура, литература и философия? Знаеш, че това много малко хора се занимават. Моля ви се, живеем в панели, живеем по етажи. Един неук, един простак, едно такова, една с парфюм, една такова. Моля ви се, как? Къде да дигаш? Кого да дигаш? Дай малко култура. Позитивно, нещо позитивно. Зад предателството стоят и много дела, например. Някакъв хубав сценарий. Значи ти си толкова огневен, толкова разтревожен от цялата работа. Аз имах едно голямо предателство, 2 години голяма мъка. От този корпус на отчаяни съпруги бях. Но създадах този диск, който има предателското име Сянка на мъж.
Никаква сянка, всичко се разсеяло. Искам да ти го подаря, защото тези дни е моята промоция на този албум. А всъщност се препят един живот точно с тези абсолютно поп-албуми. Аз съм поп-певица. Да, и Вили Рай. Да, Вили Рай. Да, Вили Рай, добре. Този албум има няколко кахърни песни за предателството, но в същото време в него има и нещата, които са вдигнали човека, т.е. и певицата, и живота да върви напред. Искам да ни кажеш за тези текстове и какво е вдигнало жената и певицата Вили Рай да продължи напред. Ще направим една кратка пауза и след това ще го споделиш с нашите зрители. Уважаеми зрители, не от представите ви гледате, останете с нас, разговор ни ще продължи само с минути. Двама мъже и... Здравейте отново след рекламите по TV7. В студиото на Споделено с Вихор днес си говорим за приятелството и предателството, заедно с Латинка Петрова, Васко Мавриков и Вили Рай. Нали така? Да. Благодаря ти още веднъж за диска, който ми подари. Всички хора, които искат, могат да си го купят и да те слушат. А искам да питам Латинка, къде могат да я гледат нея? В момента аз репетирам един проект и представете си, ето, мащехата сатира, сценичен театър, на който дадох 30 години, не прие проекта, ама не, че не го приема. Значи, още едно предателство. Ще видим елата горната седмица или другия месец се обадете, ще им направя по въпроса и така. Ти се чувстваш като такова нещо като чуя. Чувстваш се като Васко, предадена от от телевизията. Ето аз обаче не спрях. Казвам, така ли? Продължавам по главната улица. Да, така трябва, така трябва. Така трябва. Нещата, Вили Клинилка, ти обеща, че ще ни разкажеш как си била предадена от двамата съпруги на много бързичко. Не, аз изобщо няма, даже не искам да разказвам за това. Искам да ти кажа, че една любов, която... Да загатнеш. Да, една любов, която е с колеги. Значи аз живях със свои колеги. Първият ми съпруг и вторият бяха големи артисти. В артистичния свят се случва да се разделяме, но когато човек много ниско падне или когато е много тъжен, смята, че почти ще напусне актьорската си дейност. Почти няма да бъде вече, няма тази фамилия, няма този къща, в която вече да прави това. Да, но се амбицира, амбицира се и това, което са песните, с които съм работила, представи си, с човек, който съм обичала, или с хора, с човек, с който сме мечтали как ще излезе този албум. Изведнъж го намразваш в този миг, но сега много обичам това време, защото той е създал тези песни и в никакъв случай вече не мисля тъжно. Как се вдигаш след такова предателство? Ето с това, че си правя промоцията, че доказвам на света, че дишам, че мога да си пея, че имам друг свят. Браво! Това е много достоен пример, защото само секунда, само да кажа нещо, че губим ефирно време. Тя е страхотна, защото можела да се преквалифицира и оттам насетне край да забрави музиката. За творчество. Аз бях на ръба да се преквалифицирам, но благодарение на проекта Корпус за бързо реагиране, за сега оставам на такъв етап. Какъв искаш да станеш? Всякакъв мога да бъда. Аз съм работил в рекламна агенция, с политика се занимавам от 2 години по периферията. В смисъл, това за мен не е... Да, можеш да те боли, може. Сега продължи. Ще изчакам още малко, айде. Тя ми даде хубав топъл пример, ще изчакам. Моля. Аз искам да ти кажа, че тръгвайки от сатирата, един народен театър, лично господин Павел Васев, директора, прие този проект и вече репетирам. Запомнете, Хайд Парк се казва, спектакъла, в който ще ме гледате. Такава брилянта, както съм навсякъде. Виж колко е лошо, няма механизъм. Няма механизъм, който да абсорбира живи актьори, качествени,
и по този начин да се печелят пари и хората да си хранят семейства. А инструментариум, ето го, ето това е инструментариум. Би трябвало да обвиним хора, сега като е в ефир, че са ни предали хората на културата. Не трябва да споделяме тук. Не, да споделим, че сме предадени, колко трудно. И тримата предадени от хора на културата. По-лесно ли се създават предадени? Култура ми Янко ме предаде мене. Искам да ви кажа. Се създават предатели, отколкото приятели. Не, живота ражда и от едните и от другите и гледа да са в равновесие. Но искам да ви кажа, че тези нашите стомаси, които вече и камъни могат да смилят, защото такова ни се случи, времето, в което да живеем. Храната, природата, мръсотията, всичкото това е част от предателството. А и ние предаваме, не чистейки, не обръщайки внимание, не зачитайки. Важен, гледа нагоре, изобил носа, няма да кажеш, спъна се човека, браво, бе, колко хубаво падна. Това сме ни. Така че, ако тръгнем срещу това... Дамо артистите, аз знам каузи, когато те са лоши, може би един срещу друг, нещо се случва между тях така. Когато е стани пани, казват сърбите, живях дълго там, винаги се обединяваме за някаква си кауза. Това наистина е много хубаво. Актьорите, да. Тук няма тази злоба, това предателство се маха отстрани, като че ли сме фамилия, която трябва да защитим нещо си добро, хуманно и забравяме всички те лоши, тънки интриги. Тук меркантизма е на много високо ниво. Духовното е малко потиснато. Слава Богу, ще дойде 12 декември тази година, ще дойде катаклизма. И меркантизма. Всички проблеми ще дойде наред, нали? Няма такова нещо. Моля ви си, имаме толкова работа да свършим и да си връщаме най-вече. Да си връщаме. Нищо няма да свършим. Не, виж, то няма да има. Няма да има такъв катаклизъм, то е ясно. Въпросът е, че все по-активно вече се говори за това про-духовно извисяване от всеки един. Дано той да се случи, не само да се случи, защото в един момент си даваш сметка, че всъщност имаш пари, имаш кола, имаш къща и те правят едно нищожество, отколкото да те виздигнат. Знаеш ли, като каза къща, аз преживях войната в Сърбия, точно и бях под бомбардировките по време на войната. Всички тези неща, които се наричат предателство, тези малки неща, не можеш да си представиш как изглеждат малки, когато в този живот отгоре бомбардират бомбите. Ти живееш в 21 век и гледаш войната по телевизията. Нали си я гледал във филмите. Нека им пръсна хората скоро, които починаха в село Бисера. И специално за това искам да ви кажа, че природните бедствия, тези хора, които са с... Представете си там какви приятели, до вчера врагове, трябва да бъдат. Тогава всички са едно. Ето, затова трябва да се караем с култура. А ние мислиме само за насъщния. И то мислиме наистина. И то, защото ни атакуват постоянно с някакви сметки за ток парно, постоянно ни лъжат банките, постоянно ни третират като нищожества мобилните оператори. И ти ще ставаш меркантилен, разбираш? Нямаш време за култура и за духовно извисяване. И затова това е инструментариума. Държавата го има този ресурс, но не иска да го направи чрез телевизия, вестници, чрез активни мероприятия навънка. Те могат да накарат хората да се събудят. Но това е политика и те не искат да го правят просто. Васко, станахме много сериозни. По периферията. Много сериозни станахме. В рекламите ни разказа един виц. Моля те да го разкажеш, за да можем малко да повдигнем. Да, вица. Вица, да. Обажда се един човек. Ало, радиото ли е? Да, кажете, господине. Тук намерих един портофел. Значи има 500 евро, 300 долара и гледам, има и 100 лева. Да, и... значи, чакайте, виждам една лична карта. На името на... Момент само. Ивайло Христов. Да, кажете. Поздравете го с една песен, бе! Взема си скарва хляба с вицове, бе. Някой да се преориентираш и да не бъдеш актьор. Абсурд. Ще се преориентира. Какво ще прави? Всеки един човек, според мен, трябва да умее и да има собствен начин да преглътне предателството, да прости, за да може да продължи напред. Защото иначе няма как да продължиш напред. Аз съм простил, но просто реших да споделя, за да остане в миналото това. Споделяме с тебе сега, нали? Затова аз дойдох за да споделя. Аз иначе това ще да си го държа някъде в шкафчето заключено. Да си го държа. Като си го държиш, няма как да продължиш. Права си, тя ме подсети за една притча, ама нямаме време, може би, ще да ви я кажа.
И притчите върват двама монаси в... Страхотна тая притча, знам я. Кажи я. Добре, стига до една река, там една девойка иска да пресече реката, но не може. Единият монах я взима на раменете си, пресичат реката, след това я остава и продължават пътя си. След известно време, другия монах, който го придружаваше, му казва: добре, защо докоста момата? Ние сме монаси, това е плътско, не трябваше. Мълчи си. След 2 часа пак: кажи ми, човек, защо ти качи тази мома на гърба си и я пренесе? Ние сме монаси, не може така. Той се обръща към него и казва: виж какво, аз тази девойка я свалих от гърба си преди известно време, а ти все още я носиш. На гърба си, така. Затова не трябва да носим обидите на гърба си, трябва да се освободим от нея, за да може да продължим пътя си напред. Много ви благодаря, че бяхте. Супер, много хубаво беше. И ти благодаря за тази притча. Браво, супер сте! Екипът ни никога няма да ви предадем, затова продължавайте да ни гледате всеки делничен ден от 16:30. За мен беше истинско удоволствие да бъдем заедно. Сега ви оставям с програмата на TV7 и ви желая хубав следобед.